Аре. Снима ли? Чавим се. Снима. Добре. Ще направим. Студено е, 10 градуса е. Измръзнаха ми ръцете, тя ръкайте. Ама каквото е това? Отивам и аз не знам къде отивам. Има ли черен път? Аз съм натам. Добре, айде. Тук е някакъв дъмстър. Чай са къщата, брат. Тук не съм. Това не е къща, да, да. Ама да. Аз не трябваше да дойда тук, бе. Въобще дори. Значи там трябваше да фана надолу. Или чай, да, чай. Чай тогава. Аре, бе. Аре, бе, ма. Само направи надясно. И после ще го видим. Аре. Би трябва да е това. Това, бе. Докато са листа, нищо не се вижда. Ако има някакъв клон, то няма откъде клон да отиде да там. Гадно. Това е. Той човека си пуши цигара вънка, аз му минавам. Бати тъпата къща. И до тук. Или не. Те са го измислили хората. Да не съм първият да минава тук. Тук гледай, има следи от такова. От Quad Bikes. Тая шарена сянка. Нищо не се вижда. Ба! Не знам как да застана, бе. Ей! Чай, все пак съм 2 метра. Тук ще се обеся на това тъпо клонче. Тук излизаме на... Добре. Аз от тук не мога мина. Не, че не мога, ама няма, защото ако има полиция, там ще ме спре. Това за пешеходците е такова. Е тази цялата алея.
Печи, Слънчо! Печи! Сега аз по случай да се бях фърлил. Давай, братчет! Теб няма да чакам, шматко. Който не знае, тук стоповете не работят като в България на такъв принцип. Ще да изтрува отбивката. За дясно стояш ми, който е пръв на стопа, той минава, независимо на къде ще се вива. Това ще е едно леко каране. Ай, скок! Бах ти якото мене! Дигни визиора! Добре. Седника, добре. Да сбедай. Бах ти якото мене! Така като то отскача една 5 сигурно, ама много яко. Бах ти фейла! Това не съм очаквал, че ще се случи. Сега ще ви покажа. Вчера умишлено си махнах болта на седалката и сега ще да загуба. Бах ти тъпанара. Много тъпо. Чакай. То тук май не сте ходеше, но сега ще го пробвам. Тук водата сигурно пак. Да. Въобще даже няма да се пробвам. Аз там не знам къде излизам. Защото мостът е чупен. Не е чупен, ама. Добре. Обърна го, да. Добре. От тук някъде трябва да се влиза в гората, няма как. За да излезна там. По този мост не минава. Чай видим тук, Мостът, той е. Вари се. Какво пише сега? Да не е такова. Правят пропорти тук. Да, ма искам само е така да мина. Тева. Защото днем са минали, ама. Ай, няма. Как да... Няма... Минава тук. Там има коли, се виждат. Да. Значи... Нарочно служил кофа. Или да обезопасили, да го направи така, че да не се вижда. Ти представяш се. Ма там искаш да гледам някакво изкачване. Чай го им пак това. Пак това мост, ама. Човек, мен дори не ми съм минал вървейки по този мост. То станало меко.
Тръгвам пеша първо, ако мога. Тук очевидно няма стане коса мъча. Много високо ще падне. То или така, или така. Аре, бе. Беги дърво. Аре, бе. Бах ти. Чао, поне. Добре. Тук мога да го оставя. Не. То по-хубаво тук да мина. Не, тя. Това е пълен тъшак. Не, тук няма да зарежем. Не си струва. Да вземе да пропадне. Това е някакъв шперплат, мокър гаден. Окей. Баси, ще бъда така. Тук няма. Бах, ти като добра тюкци. Още. Баси, като ще бъда. Тук меко. Вече съм тук. О, леле. Сметни. Добре, ще петстваме, а? Той е 1 метър сигурно. Не един, дема една педя. Не мога да стъпа и даже. Сметни. О, не. Къде стъпа тук? Защото... Аз не знам защо. Защото аз пък са на мокри. Ба, го изморих става. Тук капна нещо. Тут си капе. Something. Маслото не се вижда да не е умешило. Ти представя си. Тук върви, тук се чува, аз имам вода.
Мали. Сега не се бях прецаквал. Чакай го видим да не е блокирал. Да не е уместил, това имам предвид. Айде. Мале. Това мотор толкова не го бях цапал до сега. И то болчето го махнах. Се е в главата просто. Да, видя зор малко. Нищо му няма. Добре. Чакай се. Потъркаме тук малко да изчистим кълта. То ми хвърля в очите. Уху! Тук съм нафърнал добре. Поне знам къде съм. Тук сега да го... Please save. It is safe, brother. И аз се чудя, що седалката се мърда. То защото главата ми просто мърдна болата вчера. Тук ходил съм, ама нещо имаше, не си спомням. Окей. Тук ама, чай паши, защо па да ни дава? Имаш там, пак си до калното. Лодка, брат, кой ще хвърли лодка, бе, пича? Да, бе, се, штура ти. Да, е свободно да влезна. Ай, скок. Yes. Там имаше друг. С мотора, с мотора. Къде си е луд? Няма, тук се обръща и газ. И изчезваш. Той не му видя. Вау! Интересно как седалката още. Аз викам тази седалка, що се слайдва така? Заради панталоните ли? Ще се все пак за сноуборд, това не е брич. Що студено? Значи добре, че не съм минал през ония мост. Ако бях паднал направо във водата. Ето. Да се бях издушкал във водата, ти представяш си? Мали. Еми. Той ония се върна. Къде ли му е да отишъл? Интересно ми дали може да се засечем, който и да е бил той. Вау! Е, па яко.
Тук 7 ще да се прицакам. Ага. Вау. Така се чисти кал. Шибани пясъци, тия пясъци винаги ме драза. Трябва само газ, ма да не карам само аз. Тук беше надясно. То се тук. Аз мисля, че... Бах ти гадните пясъци. Тук отиваш, шегаш се, той като пясъка на морето, в смисъл на плажа. Супер ситен и забиваш в него. Няма никаква плътност. Обаче май ще махам якито и ще турам. Тук е цяло това, без това не ми се накарам много, ама. Да, тук са кално. Трябва да си ги знам. Тук е здраво. Кой минава по тя, човек? Останава. Направо съм. Отивам към игрището там, американско, по американски футбол на гимназията, на хай скул. Was it here, или? Май не е тук. Аз въобще не съм направен такова, си мисля. Сега ще видим. Ако не обръщаме, да, все пак затова съм. Айде! Не можах да натисна, да компресира. Не. Това зад къщите, аз не ща къщите пак. Той човек там лив блор. Си духа листата. Чай са локи. Ай, скок. Скоти са. Е интересно само да знаеш как да ги правиш. Уит. Много наведах. Уит. За малко. Баси как подаде. Оле, как машина. Бахти. Компресираш. Аз тук неща да скачам, защото тук не отише за компресия. От
лекотите. Какво имам предвид? Ще забиеш предниците, айде. Виж там. Американски топка, не топка. Американски футбол. Чавим? Не, няма никой. Игрището по американски футбол. За деца. В смисъл, че в гимназията си играят мачове. Бахте. О, изморих се. Изпотих се също, слъдница се изморих. Но българина, където и да е, се пази най-много от настинка, така че си носа резервни дрехи. Да не го преебът и от настинка, от това се пази българина. Най-много. Който... Да, по принцип, да не само в чужбина. Българите сме си така. Да, що го форсирах, не знам, ама е кефи да стряскам кучета и животни. Направих съм мат и маскарад. Тук не знам дали ми се кара още. Или е тук на мивката да го измия и... Гараж сел, мараж сел. А, не, аз от другата страна минах. Не, няма караме. Прибирам се с тебе толкова са. Баба, ти са Супра. Който не е виждал бабичка с Супра, това беше бабичка с Супра. Те. Той да не излиза? Не. Той сега вкарва пари. И той е. Тук са автоматични неща, не ми трябва такива. Добре, да. Ще се разкарам и ще долу след 3 минути. Те са им чисти колите, така ли, че колите са им чисти? Тук едва ли има нещо за гледане, ама... Стъкла, макла. Диван, майна. Кой е изхвърлил тук диван, брат? Бахте ли го, френти? Железа, стъкло, огледал някакво е. Чакай колко часа. 11:30. Си има още време. Дали има някой? Това е най-лошо. Дигнеш и да таковаш, да изкривиш.
реши да се съблича. Сме на ягите. Ще спрем някъде, айде. Ще изпустихме куче. Не, няма да спрем, защото ма държи да има тук вятъра, добре. Това го в игрището. Това бе, то е... Сега си мисля, че аз веднага проверих маслото и се чудя, защо цялото е пълно, въобще не съм чакал да се... О, не, въобще. Да се оттече надолу. Това съм шматка, аз съм паникъл, съм направил, как видях, че пуши. Голф игрища. Не знам къде да отидем аз. Предния път, където крах една пътека, тя почеше отдолу от пътя, отдолу автомивката. Ма тя беше много, тя беше 15 минути сигурно каране. И после се отбих някъде, защото влизах в частна собственост да не прекусявам. Да си нямам проблеми. Деца вика. Не, то беше от Пайн някъде. Защото ако мога една пътека да направя обратно, няма да мога, аз ще се загубя. Там са много такива private properties и не мисля, пък и ловния сезон за сърни и елени. Не, там няма хора, не. Те ушким са активни само, не само не, ушким са най-активни при залези, при изгрев слънците и тогава ходят на лук най-много, ама. Защото пък тук много ловуват с лукове и арбалети, не като да кажеш да гръмни някъде и па аз да съм на мотора, аз няма да го чуя, той може да се гърми, ама не че го чуя нищо. Да. Бай седалката. Къв съм смотан, как ще такова ме, брат ме? Ево тук. Ръка. Само като дигне и рът, се дърпам назад с 2 см. Ей, какво е това сега? Да не правят пропорти само. Сега ще го видя. Пък и да е да си служили табела, аз къде я знам. Какво има там? Има лодка. Тук ще я баш правят пропорти. Тук хората стрелят и после питат какво правиш тук. На втора много рязък човек и не мога. Мега рязък става. Ето тук някъде покрай ръката искам, бе. Не може да не е някакво местенце. Това е на хората такова в двор. Да. И там лодка, и там е правят пропорти. То тук всичко е къщи, майна.
Ходи да му купа една бира, да му кажа дай идея да ти седне на Kia да седне. Трябва да има някъде, но не може да няма. О, тази каска много гадна. Като не може да се затвори, като съм изпотен, направо. И сега като е студено, да лятото едва ли ще ми пречи. Аз лятото няма да съм с нея, все пак. Лятото с кросовата каска. Не, то тук нищо не се случва, майната ми. Или пае, чай видим тук какво става. Пътеките винаги са покрай някакви мантинели, поради някаква причина. Не е ясно за мен. На трета само с газ. И то като плавно като го прави, като дадеш рязко само така прави. Рум, дига и сваля. Сваля, защото не мога да сдържи, да е. Лишояда, а? Едва ли се вижда. Да. Не, аз ще се връщам. Тук е някакъв къмпинг за такова, за каравани. Връщам се от тук, цак, аз се знам. Помпиш бирачката, да може да те видят. Вниманието да им приковеш. Това го правих още с пистовия мотор. Макар че имаше мигачи, все пак. Аха. Това е четвърта съм сигурно. Май да. Втора, да. Точно. Първо. Обърках четвърта с трета. Аматьор. Това са е такива. Някакъв вид крави, само те ги занес. Крава, брат. Не е като нашата да е в България, но. Не нашата да, аз нямам крави там. Във фермата на ачката пак някакво им ще продавам мляко и яйца и мед. Това ще се направи кошеви, как не знам, но кошеви това ще се направи. А те още не е фанал ставките тук, брат. Какъв съм умен. Вчера викам, за какво ми, тя няма как да падне. За какво ми е това боличе? То по принцип се слага и замаха на ръка, помниш ме тук са къва. Ей тук видях белоглавия орел. Огромно животно. Се изпотиха майна. Майна ме тъп. Малкият така ме направи, сигурно той кара. Много връщам. Като скочи, много връщам. И не мога да сдържа. Трета, айде. Сега ще си сложа и
AirPods и ще изключим микрофона, като се прибирам, той без това ще се прибирам, няма да карам повече. Да видя дали ще има същото качество на звук, както от този микрофон. Защото ако съм с AirPods, ще ми са много по-удобно. Няма да имам жици покрай мен. Така, тестово да видим как се казва. Той има куче там, той затова отворил. Трябва да избием мотора, трябва да избием и мене си, има етап. Много листа, много нещо. Тия листа си ги събираш на куп, поставяш ги вънка и веднъж седмично минават и с камиона ги взимат. Обаче трябва да си ги събрава някой да ти ги събира. Или на голямо купчина и се покриват с една като мрежа, да не фърчат навсякъде. Или в чували. Който има пари, купува чували. Дава пари за чували. Те са такива не картонени пуска, хартиени чували. И направо, айде, ги взимам. Чакай, Так. Виж, чак да се привличам. Идва майка му. Това строим мокър дъква. Той дядка беше крипи. Nissan Pathfinder, ако някой се търси. Това след така може да се привлеча какво. Даже, айде. Не го знам това. Тук няма да, но там ще да. Бахте листата, бахте шумата ти оти. Thank you, brother. Тук идваш. Тук се привлеча. И готово.